50-50 и Ян Каралц. Казваме, това е стартата ли не? Штанга 15. 5. Пускам 10 секунди таймер. Чакай да махна рулетка. Да, рулетка. 10 секунди. Готова ли си? Пет. 3. 1. Давай. Обърни се? Да. Добре. Още 3 бърката. Браво, Ема, супер си! И бавно ще работиш. Бавно, задника тръгва назад. Имаш минута и 15. Моля да се организирате, наменете стабилна позиция, че става много да изпълните. Да, нямаме да ползва да прави техника. И почваме да работите серии след минута. Минута. Това човек да те изтече, ще учил, да те изтече това, ако не се да вземете тест, на време да си видите, че не се ползва. 45 секунди. Пускам 10 секунди и почваме първата серия. Остава 3